Добър ден! Господин Пески, може ли да коментирате думите на Бойко Борисов? Имаме нов приятелски огън в сглобката. Той ги обвини и в корупция в определени министерства и в близост с БСП и Възраждане по места. Смятам, че трябва да има спокойствие между всички. Смятам, че Денков трябва да се прибере в кабинета, да се успокои, да си научи домашното, да не ни излага, да види кой е правилния и признатия от света външен министър, както той е много добър образователен министър. Видяхте вчера, че Мария Габриел как се справи. Това са външната политика е нещо сложно. Нека да бъдем обективни. Тя трябва да бъде премиер и външен министър, да седнат, да се разберат, да дойдат да представят оценките на министрите, които казват, че готват и да се върви напред. А вече ресурсът е ясно къде. Ресурсът е във всички министерства на ПП. Нека си ги проверяват, нека си гледат министрите. Иначе Борисов за едно е прав. ГЕРБ не може да носи никаква отговорност за министерства, които не са негови. Той има едно министерство и може да носи отговорност само за външно министерство. Изглежда ли ви е възможна вече ротацията при тази размяна на реплики в последните седмици? Това съвсем наближава. И до кога ще подкрепяте този кабинет? Разбира се, че е възможно. Аз съм сигурен, че се случи ротацията. Нали, това просто не си струва да се случва в момента. При условие, че имаме стабилно правителство, всичко това да се прави е излишно. Нека колегите се успокоят, да седнат, да си видят нещата, Габриел и Денков, да дойдат и да направим ротацията на 6. При ротацията остана на заден план един важен... Кой трябва да се научи в тази ситуация и да отстъпи? Аз ви го казах ясно. Нещата са пределно ясни. Това министерство е на ГЕРБ. Няма смисъл да се дискутира. Нали, не може да се иска едно министерство, за да бъде глас на някаква партия. Външно министерство е на България. И може да бъде само на България, на никоя партия не може да бъде. Покрай ротацията остана на заден план въпроса с регулаторите и сякаш там вече... Тази тема въобще не седи в момента. И тя не седи, има регулаторите.